От името на политическа партия МЕЧ искам да заявя, че ние твърдо подкрепяме господин Георгиевски, както и всички репресирани български граждани, които са в Република Северна Македония. Искам да кажа, че е недопустимо една държава, която претендира, че може да бъде членка на Европейския съюз и е достигнала демокрация на такова ниво, да си позволява да води съдебни процеси срещу граждани, които са цитирали български революционер на стената си във Фейсбук, или каквито и други въображаеми престъпления те да си представят. Това се прави само единствено по политически подбуди. Така че ние смятаме, че нашата дипломация този път трябва да бъде твърда. Не трябва да си затваряме очите на това нещо, както преди е правила българската държава, независимо от френските предложения или каквото там сме се съгласили да правим. Ние не можем да допуснем Република Северна Македония в Европейския съюз, докато там не се изчисти този въпрос и не спрат да бъдат репресирани български граждани по всякакъв начин. Именно президента и премиера на тази държава бяха избрани, вие сте чували, с антибългарска риторика. Какво можем да очакваме от тяхната политика? Това нещо няма да спре, докато нашата дипломация не бъде твърда и не покаже и на партньорите от Евросъюза, че нашата дума трябва да бъде чута. Така че ние заставаме зад всички българи, които са репресирани, и се надяваме да има някаква промяна и в твърдостта на позицията на нашата външна политика. Благодаря.